И тази зима ски център Осогово ще посрещне любителите на зимните спортове. Откриването на новия сезон ще бъде на 18 декември. Тази година Господ е с нас най-вероятно след дълги години. Поне пет не помня, да е падал толкова много рано сняг и общо взето добри количества. Подготовката движи се в рамките на нормалното, колкото може е нормално. Винаги има проблеми технически преди откриване, то е ясно. Но да се надяваме, че ще стане всичко точно за събота. Очакванията са тази година посещенията от туристи да се увеличат. Паркингът около ски център е разширен, изграден и нов лек. Популярността на Осогово се дига от години. С това нововъведение на новия влек, разширяване на ски зоната, също имаме... Хората не искат да чакат това. Не искат да има опашки, искат всичко да става бързо, разнообразие преди всичко. Така че мисля, че определено ще има повече туристи. Какви са предимствата на Осоговската планина? Предимствата, преди всичко, прекрасна гледка. Тук виждаш три планини, което другите курорти не можеш да го виждаш, защото отиваш в тяхната планина. Това е уникалната гледка, лесно достъпно, слънчево място и една идея по-евтина от другите курорти. По традиция през зимните месеци в ски центъра ще се проведат редица събития. Пистата пък ще предложи атрактивни състезания и усъвършенстване на снежните спортове за любители и професионалисти. Тази година в Българска федерация по ски се провеждат събитията по сноуборд. Няма да са всичките стартове, само един няма да е, сноуборд кроса няма да е. Олимпийския фестивал пак ще се проведе и тази година тук, което за нас е плюс. Ветераните пак си остават за ветераните март месец. Общо взето програмата е същата. Ски училището за деца? Ски училището за деца си продължава. Работи си за деца, възрастни, сноуборд, всичко, което си е, нали, кой какво ниво има. Пътят до центъра е в добро състояние, а при лоши атмосферни условия пътят редовно се почиства. Чистият въздух, спокойствието и снежните пейзажи създават специална атмосфера и превръщат мястото в една истинска снежна приказка.